Здравейте отново, приятели! Този път присъствието на мен, Георги Добриков, и моя приятел и колега Никола Овчарски. Както виждате, Surface, това трябва да ви говори достатъчно, Windows RT, а ако изтеглим камерата малко по-нагоре, ще видим, че имаме на разположение таблета на Microsoft. Това е първият техен таблет, който вече е на пазара в много от държавите, които масово предлагат този продукт. България е по-трудно откриваем. Ние обаче успяхме да се здобием с една бройка, която ще ви покажем като анбоксинг в следващите минути. Никола, предлагам ти да покажем най-напред колко е тънка тази опаковка. Доста, както виждате, симпатично изглежда, много лека. Както сме си говорили вече, RT идва да ни покаже, че това е оптимизираната версия на Windows за хардвер, базиран на ARM архитектурата, или иначе казано, най-вероятно Tegra 3 ще ви очаква в кутията на всеки един продукт, който има Windows RT инсталиран. Разбира се, може да има някакви изключения след време, но нека се върнем на Surface и да започваме. Никола, давай с разопаковането. Очаквани, както виждате, една снежно-бяла кутия под ето тази черна опаковка. Какво трябва да направим сега? Да махнем лепенката. Давай с лепенката. И след като приключихме с лепенката, ви показваме какво ни чака вътре. Ето го таблетчето. Ето и другата част на кутията. Небесно синьо, което не ни интересува в момента, защото ни интересува самия таблет. Най-напред да ви покажа зарядното с сертификационния стикер за Windows. Изключително малки размери. Много компактно, също толкова и леко. В случая, тук имаме зарядно с накрайник за американската система, нали така? Това не е типичният тип шоко кабел, който сме свикнали да виждаме, но пък интересен накрайник за зареждане, който би трябвало да е магнитен от това, което аз виждам като опция. Сега ще го тестваме. Какво още ни очаква вътре? Това са някакви книжки, опътвания, гаранции. Давай да го пропускаме този момент, не е съществен. Ето ни с вече разопакования таблет. Обърнали сме обратно дисплея, за да видите по-добре портовете. Никола, ще помоля да покажем. Самия дисплей има малко нестандартния формат за тези модели. Свикнали сме да виждаме 10 и 1 от тях. В момента имаме 10 и 6, като резолюцията е 1366 по 768 пиксела. Това може би ви подсказва, че говорим за 16:9 формата. Виждате най-долу бутона за така наречения достъп до така наречения Modern User Interface. За пореден път казваме съкратеното му название MUI, което за съжаление не звучи толкова приятно на български. Това е новото име на Metro интерфейса. Да минем към портовете обаче, защото те са най-вероятно по-интересните. Това, което отдолу виждате, разбира се, е докинг конектора, който вече най-вероятно сте виждали в действие по реклами, в други клипове за свързване с клавиатура, като имаме два варианта за допълнителен аксесуар към Surface таблета. Знаете, че има два вида клавиатури. Отстрани първия порт, който виждаме, наподобяващ отново докинг порта. Никола ще ни покаже, че това е порта за захранване. Зарядното пасва там, както вече си говорихме, най-вероятно на магнитния принцип. Ето го, доста симпатично става, когато се захване то, и доста плътно прилепва. До него USB порт, както и HD изход за дигитална мултимедия, който е в микро вариант. Мисля, че това е микро HDMI, но не съм убеден. Можем да видим отстрани, в другата част, бутоните за контрол на звука, аудио жак, както и тон колонка, както виждате отстрани. Отгоре ни очаква бутон за включване и изключване. Имаме камера в предната част на дисплея, както и отзад
която ще ни позволи да си правим снимки, любителски кадри. Искаме се обаче да покажем ето този компонент, който Никола може да покажеш как се прибира, много плътно прилепва, това е кръче, което да, което много удобно позволява да повдигнем таблета и естествено, когато пък имаме и клавиатура като аксесуар към него, тя да ни служи като лаптоп клавиатура. Много интересно направен, можем да кажем, че конструкцията е изключително солидна. Аз поне усещам метални компоненти в задната част, това алуминий ли е, най-вероятно предвид така по-студения корпус, който прави впечатление. Колегата Симеон Николов с нетърпение очаква да направи ревю на този таблет. Ние, разбира се, ще ви предложим пълното ревю с тестове на таблета на news.tabletbg тогава, когато е готово. Както надяваме се и видео, съвсем скоро ще можете да разберете повече за този таблет, неговото представяне с Windows 8. Ние ви казваме чао до следващото ни видео, а вие останете с news.tablet.bg.